Здравейте, Веселин Димов се казвам, театрален режисьор, един от създателите на Асоциация за свободен театър и Акт Фестивал за свободен театър. Здравейте, казвам се Гергана Димитрова, театрален режисьор и преводач главно на театрални текстове. Аз съм Александър Евтимов, музикант, артист, агент на промяната, основател на лейбъл за независима музика Big Banda и фронтмен на Попара. Аз съм Ани Бурова, критик, преподавател в Софийския университет, редактор в Литературен вестник. Казвам се Владия Михайлова, аз съм куратор и културолог. Работя основно в галерия Васка Емануилова, която е филиал на Софийска градска художествена галерия. Но също така работим с много представители от свободната сцена и съм дългогодишен сътрудник на различни проекти в това поле. Намираме се пред изоставената общинска сграда на бившата топлофикация на НДК. Сграда, която е станала излишна още преди 30 години, е била изоставена. А преди 2 години независимата сцена, коалиция от организации активни в независимата сцена, я разпозна, идентифицира като най-удачно място в град София за създаване на център за независими съвременни изкуства. Сега сме на средата на процес, който се надяваме в края на 2018 година да завърши с откриването на един уникален нов център. Събрахме се, за да успеем заедно да изработим една визия за развитието на творческата сцена на града с хоризонт 7 години, с цел да подобрим условията за работа на творците и организациите. Искаме да се създават по-лесно нови произведения, да се развива по-лесно художествения език. Иска ни се града да придобие своето лице в сферата на съвременните изкуства. И то не само на едно изкуство, а на всички изкуства, защото само заедно тези изкуства могат да очертаят един триизмерен образ. Свободната музикална сцена има нужда от повече пространства, както за процес, за репетиции, за създаване на продукция, така и за сценични изяви. Мисля, че има нужда от действия, които даже не са свързани с толкова големи мащаби, финансови или във връзка с някакъв друг ресурс, но които целенасочено да подпомагат творческата сцена, да разгърне този потенциал, за който преди малко говорихме. Тоест възможности, които да и помагат да стигне до публика, които да я направят видима както за публиката, така и за институциите, за медиите, също които да осигуряват нужните пространства на творците, както да създават своето изкуство, така и да се свързват едни с други, да общуват едни с други и разбира се места, на които да представят създаденото от тях пред аудиторията. По-скоро в момента това е една сцена на кръстопът. Непрекъснато през нея минават някакви хора, много често, тъй като няма среда за която да подкрепи младите художници, те напускат държавата и така губим ценен творчески капитал, а също така и един свеж поглед към това къде сме ние днес. Голямото действие, което ще подобри ситуацията, е да се осъзнае мястото на свободната сцена, нейните задачи, ценностни хоризонти и това защо тя е важна за обществото. Свободната ми воля не е просто някаква роля. Нима няма ни друга пътека за човека извън успеха. Земя да се върти, а ние се возим без пари. Земя да се върти, върти. Земя да се върти, а ние се возим без пари. Земя да се